Здравейте, приятели на Pump My Bike. Правя едно видео, за да представим малко седалки нови, които заредихме. Малко ги бях изоставил покрай местенето на магазина, но в последните дни имах възможност да докарам нови модели, така че ще ви покажа някои от тях да ги обсъдим. Като всичките си имат хубави ревюта в сайтовете на производителите, няма да коментирам същата информация, по-скоро ще ви кажа моето мнение като човек с опит за коя седалка, за кое е подходящо. И ще видим тегло размери и такива неща, да ги видите на видео. Знаете, стандартните ВТБ-та, които имаме, сме доказали, че са доста удобни седалки на повечето хора и продължаваме да си ги поддържаме. Като лично аз карам с ВТБ Комфорт. Това е старо, няма да ги показвам пак. От новите неща имаме от италианската марка Prologo два вида седалки. Погледнах сайта на производителя, изглеждат като доста висок клас. Проектирани с три отделения. Вижда се как има процеп тук и тук. Разделили са ги много странно и самата седалка е леко извита. Лекички са малко по-корави. Според мен няма да са много удобни на аматьори, но пък за по-професионални карачи тази форма изглежда много добре проектирана. Вървят по 200 лева в Prologo, Proxime модела, нашите са по 100, може да се тестват на място. Ще измерим и теглото на една. 310 грама. Като има на 145 и на 155 широчина, малко по-късички са. Къде е линейката? Може да миниш, Митко, да се притеснявай. За всички фенове на... Мини. Така или иначе знаят хората, че си тук. Митко ходи да праща пратките. Да, мини. Стига причина на седалките. 245 мм са дълги, което е по-късо от обичайните. И може да е по-удобно за мъжете, за да ни притискат в предната част. Определено си заслужава да се пробват Prologo седалките и в бъдеще, ако има интерес, може да заредим още модели. Най-малкото изглежда доста яко и различно от повечето седалките сега. Така, другото, имаме няколко седалки на Ergon, промоционални, които са доста мекички, сравнително широки, така че мисля, че на масовия карач ще паснат. Като дължината около 270 мм, доста стандартно. Широчината е около 175, което ги прави подходящи градски седалки. Средна твърдост, но има доста плънка и канала е сравнително изразен и дълбок. Също не е лоши седалки за проба. Не е хубаво на място в магазина да си пробвате и изберете. От промоциите от миналата година все още имаме File Italia ST5, което е вървежна седалка с хубав плат, малко различно усещане има плата. На ми харесва 49 лева и тази седалка, имаме още някакви бройки. Като наблягаме на по-широки седалки, защото това не търсят хората и е успешно. Малко по-спортна визия има File Italia X3, също имаме от около година. Това са по-стари седалки. От новия внос N-Zone, за тези от вас, които не знаят, N-Zone е марката на Velo за Aftermarket. Velo е тайвански производител, който прави много седалки и са им хубави, така че да не ви плаща това, че пише N-Zone, просто през неофициален вносител така идват, но пък има по-добри цени и по-голямо разнообразие. Конкретно тази седалка е имитация на Pro седалките. Pro е шиманска марка, която е 3 пъти по-скъпа, като виждате, че има малко по-уникална визия отзад, оформена е като като крилца и е доста лека, около 300 грама, мисля, че беше тази седалка. Също е по-късичка и отпреди, на мястото на гениталите, е по-заоблена надолу. Така че за тези от вас, които имат неудобство там в предната част, може и да ви е добре. Теглото 250 грама ми показва кантара, не съм сигурен дали е точен, но знам, че е доста лекичка седалка. Пълнежа е средно твърд, като не е от най-големия пълнеж, но си има и изглежда удобна седалка също. Широчината мисля, че беше 145 мм.
масов размер. Да, около 145, дължината е към 250, 240 даже отива, 240 и нещо. 59 лева е тази седалка, доста добра цена за хубава седалка. Другите велота в ниския клас, ниския, но са много удобни. Тази е с пяна и по-малко пълнеж. 1C22 се води. По-твърдичка, бих казал повече за шосейно колоездене. 4 модела са новите, в сайта ще ги видите в новите обяви. Към 150 широчина е, около 250 дължина. Теглото е към 350 грама, по-начален клас, седалка за 32 лева. Сега тук има една друга седалка, която аз съм карал преди години и може би 2 години карах с това вело, защото е с гел и е много така бая потъва пръста като натиснеш. Много е мекичка седалката и формата е много удобна за по-широки кокали, тъй като към 1,75 е широчината. Препоръчвам, ако търсите мека удобна седалка за навсякъде, не изглежда много зле и е само 35 лева, даже в евро вече ще говоря, 17,90 евро. Нали? Препоръчвам да я пробвате тази, ако търсите ефтина седалка и удобна. Мисля, че няма алтернатива на началния клас на Crosscube или каквито и да е други, като мекост и като визия. Не изглежда прекалено широка. Само, че е 510 грама. Малко по-тежка е. Все пак има материал в нея. Последният вариант, това е сравнително нова седалка с по-скосени форми, по-така градски, urban. Изглежда много яко. Впрочем, това вело. Като широчина пак е около 350 грама, 155 широка, не е много тясна, не е от най-широките градски, има хубав отвор. Дължината е към 270, така че много стандартни размери. Също е много мека, мисля, че е с гел, така поне на усещане, доста потъва пръста. И фактически, ако препоръчаната от мен седалка ви е тежка или много широка, може да пробвате този вариант като малкия и брат. Също е мекичка и потъва, малко по-тясна и малко по-лека, около 350 грама. Те има 6-7 нови седалки, които можете да видите в магазина. Сега ще ги зумна също отдалеч. И затова правя клипчето, защото много често ни питат каква седалка да си изберем. Правилен избор седалките няма, или ходиш на байкфитинг и даваш 300 плюс лева и пак няма гаранция, че ще е удобно, нали, на теория и на практика. Доказаното времето, което ние сме видяли, взимаш една, караш един месец, ако не ти хареса, пускаш я втора употреба, взимаш друга и така, докато си намериш седалките. И съответно в годините, аз съм сменил сигурно 10 и в момента карам с тази VTB Comfort 172 мм и съм удивен колко е добра. От VTB-тата Pure модела също си има много голям пълнеж, но е по-тясна, 148 мм. И Volta е много известна седалка също, която и фабрично е слагаха на доста колела. В миналото, както ви казах, съм карал с велото, което показах преди малко, само да зумна. Ето това вело мекичкото, което ви казах. Ако търсите по-евтини седалки, тези велото наистина са много добри и може да ги пробвате на място в магазина, да видите дали ще ви паснат горе-долу на кокала. Това не е щанда за седалки, ще го допълваме в бъдеще. Това беше от мен, Иво. Приятен ден!